Здравейте, хора! Това е как да си инсталирате GTA San Andreas и откъде да я изтеглите. Така, влизате в Google, пишете за munda.net. Така, ето, влизате. Той ми е най-добрият приятел. Не, аз съм най-много късно. Тук, Той е най-добрият ми приятел, но не знаеш, че има да си игра. Не, всъщност, каталози. Каталози. Честно, тук играеш тази игра. Каталози, цъкате. Играеш тази бе. игра. Тя е само за силни хора, не за те. Каталози, каталог игри. Ей, преди бяхме с Марк и пак спечелихме срещу такъв динозавър. Нали? Така. Едно сега е преди, нали? Да. Пишете GTA. Опа. Как преди, как сега. GTA San Andreas. Ето. Отваряте си от торента. И преди пак беше на последно. Или биткомета, което решите. Аз ще го направя с торент. Ще дам линк откъде си стеглите от торента. Не ги взимай. На ти. Така. Да, но пак ги спрем. Едно. Майчицата. Чакай. Не бягай! Така. Нека да изтрим тук тези неща. Да, така. Ето. Трябва да ви е така празно, когато си го изтеглите. Ето, GTA San Andreas. Отивате на последното. И последната. Ето тази. Ходум. Защо започна? Ето, цъкате. И се изтеглите. Аз ще топна клипа на пауза, докато се изтегли. Защо? И дано да ви хареса тази поредица на играта. Само забравих да направим нещо. Защото аз тази игра имах. И я имах демо, сега заради клипа на лошо се изтрих. От диамантите, ако губихме, даваше диаманти. Игри за инсталиране. Така GTA. Че съм дръста. Така. Ето, торент. Аз съм на най-малко къс. Теглите си я. Където искате. Аз съм на нула. Добре. Така. Чупка. Така. Ето, аз смятам да изтегля на download, защото там имам най-много място. Така и така вече стъпвам клипа на пауза, докато се изтегли, защото има доста време. 27 минути минаха, докато стигне до тук. Тъпи 9%. Спарта. Как му болят очите. Направо хора. И да сходя през прозореца, който е точно до мене. Само. Мятам се. Ето го и с файла. Това е най-големия файл. Между другото, играта е доста развиваща се и там си имате на колко процента се измина на всеки път след като минете мисия ви дава по 1,5 май беше, или пък беше по половинка. И така, и ще го стопне, ще много бавно. Най-после зари. Така, отваряте. И монтирате ето този файл.
Само, че на мене нещо ми е блъдното и трябва да търся темата. Сега, така, тук, това трябва да си го изтрите. Де, гри за инсталиране, Demon Tools. Имам си крава и овца. Така. Съм читал. Да, с жито ги примаме. Това си в село. Така. Аз съм направил. Ама си написал 999. Не си написаш. Даже повече. Така, отиваме си главната в тук тази четия. Така, ето, опа. Грандекви. Оф, да. Мамата може да ти се Е. телепортира вкъщи. Donuts. Да. Защо? Питаш. Как при тебе е много гаснато ли? Монтирате го. Така трябва да излезе едно изпълни, обаче не излезе. Или Те тук. могат да се спалват Така, тук, да. и вкъщи. Пускате Install GTA San Andreas. Така, English. Твоята кула? Кок. Еми да, на твоята кула каза. Next. Next. Тук. Next. Yes. Custom. Progress. Не, Където искате, аз на D. Две точки. Гамес. Не. Моята GTI. GTI, честно. Еми, така се казва, ако да направя. Да. Next. Next. Не. Да. Next. Оф, това после трябва. После някак си трябва да го правя. Така. Стопна клипа да пауза, докато се изтъли. И ето, изтеглило се. Финиш. И сте готови с играта. Ето. Това е едната част. Това е сега най-важната част, да копирате крака. И да поставите крака в директорията на играта ви. Сега. Цели това? Новата GTA. GTA San Andreas. Ето тук. И ето. Готово. Пускате се от тук. И сте готови. И така. Това беше от мен. Да ви хареса този клип. Абонирайте се. Чао!